Да продължаваме нататък с следващите неща по bad language нещата. Така, трябва да забележим. Тук е така. В различните скриптови езици имаме много странно поведение на операторите, които имаме в скриптови език. Значи въпросът е, какво ще се получи от този резултат? Някой може да предположи. 11. Какво? 11? Спомни си, че още така случи. 56 ще бъде, защото първото нещо е стринг, а второто нещо е число. Ако са наобратно, ще да бъде, не, т.е. ако каличите бяха в шестицата, ще да бъде 11. Първият оператор беше важен. Това специално ще го разгледаме отново на JavaScript, като го разглеждаме, но каосът тук е нестандартни неща в операторите на вашия скриптов език могат да доведат до неясни проблеми, като например това нещо. Като единственото нещо, което трябва да направя, за да мога да прецакам случая скриптов език, е да мога да подам кавички и изведнъж стойността, която аз предавам, ще бъде съвсем различно нещо от това, което ви очакват. Просто трябва да мога да предам кавички за съответния елемент. Това е нещо, което пак е input валидация. Друго нещо, равно-равно, трите равнота е, не е равенство, а е проверка дали е еднакъв елемент. Което не е баш така, в зависимост от това какви object-oriented методи използвате в дефиницията на класа и на обектите вътре, които имате в класа. Съответно, това, което ще покажа с мъничко, много ще бъде кефи за PHP. Тук за равно-равното, специално съм си извадил, това е стара версия на презентацията, но си извадих нещо от едно сайт, което съм описал в презентацията, допълнителни такива проблеми. Другия казус е много често бъркане на равно и равно-равно. Когато тук е така изставете, сте имали предвид, че трябва да бъде равно-равно и да кажете тази стойност, когато стане 12, това трябва да се случи. Или тук е тази стойност, когато стане 42, това трябва да се случи, а вие реално правите assignment. Проблема е, че в бодито на if, цикъл и така нататък може да дефинирате assignment на някакви променливи или дори създаването на нови променливи, което е проблемно за вас, защото такива супер прости грешки, които реално синтаксиса ви няма, синтаксис чек на езика няма да фиксне. То е просто причина, че това са логически грешки на програмиста. Трябва да внимавате за тях. Те лесно се намират в принцип, защото може да се направите вие синтакс чекър за подобно нещо и да кажете, тук имам посредата на for инициализация, не чек. Или в бодито на while имам инициализация, не чек. Има някакви... Един синтакс, където никаква йода става, защото винаги пишете, ако 42 е от тази страна, трябва да отдавате. Не е само това. В Perl йода става, когато ти си напишеш, примерно, print еди какво си, if еди какво си. Ти това е напълно валиден начин да пишеш Perl. Даже някои от моите колеги много го обичат това нещо, да пишат накрая if еди какво си. Трябва да имате предвид, че в скриптовите езици контекста на променливата е много важен. Не? Както видяхме преди малко с тук е така стринга и интеджера. Трябва да имате предвид, че във всички скриптови езици няма значение да говорим за Perl, за Python, за Ruby или за PHP, че дори за JavaScript. Контекстът е много важен. Тоест в един момент от времето една стойност може да ви бъде едно нещо, тоест и тук е така. Това ви е масив, напълно е това скриптче, което дефинира масив от 3 стойности. Скала тук трябва да ни върне 3. Обаче трябва да имате предвид, че след това, ако искате да видите, когато говорим за масив от 3 елемента, ние имаме предвид 0,1,2, не е така. В Perl имаме вградена променлива, която ни казва колко е голям този масив и това е долна чудеса. Това ни казва колко елемента има този масив, обаче забележете, че това ни дава 2 като стойност. И ако не внимавате в случая,
може да се отбъркате и да направите много бързо от байлан. Това е едно. Второто нещо е... Скала просто казва, че ще вземем масива в скаларен контекст. На Perl това е дефиниция на стандартен тип на Perl. И това нещо ще го вземе като чаракта. И вече като чаракта това е числото 3, защото има 3 елемента. А не 2, защото 2 ще бъде грешното число. Нали? Има 3 елемента, не 2 елемента. И скаларът просто взима абсолютно същото тази стойност и дава плюс 1, когато прави към вържен. Но тъй като Perl е много гаден в това отношение, то е едновременно object-oriented и не object-oriented език. И реално това, което прави към вържена на нашия масив A, и знае, че когато изпълняваме A и го правим скала, т.е. текст, ние трябва да направим това към вържен, знае, че числото трябва да бъде плюс 1, когато го прави за масив. Когато го прави за хеш, знае просто, че трябва да вземе броя на елементите, които има в хеша, а не да взима key value двойките и да ви ги дава. И така нататък. Така, други logical проблеми много чести, които се случват е, когато имате някакъв switch case statement и задавате break. Аз мисля, че това съм го обяснявал вече за сито, кои при него. Ако нямате break, не както нямате и тук е така, реално винаги ще ви се изпълни първия казус, плюс не, когато мачвате първия казус, първия кейс, ще се изпълни първия и втория кейс. Което не е малко тъпо, ама се случва. Така, много често има ситуации, в които хората просто не разбират какво може да прави техния програмен език и много често съм забелязал това неразбиране, че се евалюира тая променлива или този кондишън и след това, ако това е true, се изписва тази стойност, се асайнва на променливата, ако не е true, се асайнва false стойността на променливата. Сега, тук е много тривиално написано това нещо, сега си представете следния казус. Тук имате един кондишън, който е един почти цял ред. If, не, едно, второ, трето нещо, всичките трябва да бъдат и ей какво си, т.е. всичките трябва да бъдат верни. След това обаче, това тук не е просто стойност, а викаме функция 1 с параметър хикс или викаме функция 2 с параметър хикс. По някой път има и случаи, когато този кондишън е много голям и след това тук е функция с параметър хикс, а false е функция с параметър y. И така написан този if става брутално зле за четене. Разбирате, много трудно хората могат да разберат за какво става на въпрос. Примерно в нашата фирма кодинг става на подобно нещо, казва, че тук може да бъде единствено и само string, за да може да го видите. И тук кондишъна трябва да бъде прост. Не може да има нещо сложно, защото иначе тя се напише цял if, else и така нататък, за да се вижда кое ще се изпълнява. Имате много казуси, където хората не доразбират самия програмен език. Ето тук съм споменал на Perl три параметра на опа. Значи на Perl може да отворите файл, като му подадете името на файла, не пътя до файла и му кажете дали искате това да бъде като read, read, write, write и така нататък. Не разбирате тук. Обаче може да му кажете, окей, аз искам да отворя то файл, да му кажа какъв да бъде мода, някакъв допълнителен експрешън, който се подава, или може да му кажете лист с параметри на края, или може да на мястото на експрешън или листа да имате референс. И сега, коя функция точно използвате? Абсолютно същия казус го имате на C++, на всички object-oriented езици, където една и съща функция, в зависимост от броя параметри, е съвсем различно нещо. Не се среща с function overloading. Този казус е, че вие като не знаете какво ползвате, се получава следното нещо. Може да реално секюрен начин да отворите файл в Perl би бил този. Обаче, много хора просто знаете ми, то на мен ми трябват два параметра. Файл хендлера, в който ще го сложа и файл, който трябва да отворя. Окей, ето и тук е така, това нещо е как го отварям този файл, дали е за четене, за запис или за апел. Едно интересно нещо е, че на Perl Open ви позволява да екзекютвате команда, т.е. тук може да има знака pipe или накрая да има знака pipe. Ако вие не сте направили валидация на файла, който вие подавате, се получава следния казус. Ако вие не сте сложили този параметър, се очаква файла да бъде зачетен. Само че класа е тук е така, т.е. в случая това тук е запис, извинете. Това е четене.
Ако нямате този параметър, първо знае, че by default го чете този файл. Обаче представете се, че вие не сте направили input validation и сега вместо този параметър аз там сложа pipe и след това някакъв shell expression. Това, което ще се случи, е, че първо ще стартира shell за мене и ще изпълни командите, които аз съм написал там. Защо някой това ще дизайне такъв език? Защо някой ще дизайне такъв език? Значи първо един от първите скриптоезици не е така сериозно използвани. Това е функционалност, която много дълги години се е ползвала и това е начин, по който ти можеш да екзекютнеш някакъв shell и да му подадеш на този shell някакъв параметри директно от твоята програма. Защото ако го екзекютнеш с систем, реално ти нямаш CTDIN и CTDALT. Питаш защо някой дизайн на такъв език, ами след това следващите езици като Python, PHP, Ruby имат абсолютно същата функционалност, просто се нарича по друг начин. Примерно на PHP е P-Open, на другите сега ще излъжа, не ги помня на изуст, не за всеки един ще ги припомня, като ви водя лекцията. Но PHP-то има P-Open, което ви прави PyP-Open, CTDIN и CTDALT ви ги пайпва на вас. Така че ще видите, PHP-то е още по-безумно. Не, там, тук поне имате един Open, един System и един Backtickове за Execution. В PHP има 7 функции, бяха 8 начина да екзекютвате файл. За едно също нещо, 7 начин. Тук за първо да се върнем. Казусът тук е, че ако направите input validation на user файл, реално user има контрол върху начина, по който се отваря файл. Абсолютно същия казус имате и в начина, по който се екзекютват system command. System функцията може да бъде system и директно давате един string, който ще бъде командата с всичките параметри. Или можете да изпълните system, като сложите един string, който е командата, тя се резолва дали тази команда съществува, след това запетайка, списък с променливи, които да бъдат параметрите, които вие подавате на тази команда. Което е по-сейф начин, защото се гарантира, че вие не можете, тия параметри са единствено параметри за тази команда, не могат да бъдат shell променливи, които да бъдат експандвани допълнително. И така, решавате си проблема много смислено в съответния език. Но като не ги знаете тия неща, изведнъж се оказва, че ето това тук е така написано, си е напълно валиден първ код и ви казвате ми, това е secure. Няма какво да умислим. А реално има много какво да умислим. За PHP-то нещо друго, което също хората изобщо неглижират, това е variables order. И пак, тук са не съм извадил всичките странности на езиците, но съм извадил такива, които са очевадни и много сериозни проблеми. В PHP-то variables order е нещо, което реално много малко програмисти знаят, че съществува. Програмисти на PHP. Системните администратори също тотално го неглижират. Не? Това е нещо, което ти идва by default по един къси начин. Обаче аз ако мога да контролирам по един или друг начин PHP-то, което реално става с малко започвам да ви говоря за него, с PHP-нито, реално мога да променя variables order. Тоест, коя променлива след коя трябва да се пасне. И сега забележете какъв е казусът е тук. Стандартният вилодър би трябвало да бъде, първо се пасва environment, след това се взима get, post, cookie-та и сървър. Съответно, сървъра последно оверайтва абсолютно всички променливи, които се сетнати назад. Не така. И сървъра може да ви направи ако използва сървъра path, независимо какво е да те подава в environment, в get, в post и така нататък, то ще бъде оверайтното. Сега обаче, така както са направени, забележете какво се получава. Environment е първи, там е път променливата. След това ви идва get и post, където също може да се сложите път променливата. И съответно, ако сървъра не е оверайтва тази променлива, защото кукитата няма да е оверайтна, ако сървъра не ви оверайтва path променливата, това, което остава е get и post да бъдат нещата. Това, което бихте желали, когато се тъпвате PHP, е get и post да бъдат преди environment, за да не могат да повлияят на environment. Разбирате ли? Как се евалюетват променливите в PHP, това е преди изобщо да стигнем до вашия код, това е просто настройка на програмния език. Е много важна част от гледна точка на security. И, както казах, супер малко хора да разбират за това нещо. Много хора неглижират тази част по простата причина, че изобщо не се усещат, че едно от нещата, които могат да бъдат променени, хората казват, пътя аз съм си го дефинирал в application, всичко е 6. Ами, какво ще кажем тогава за локалите, на които ще работите? Тоест,
Дали в момента сте на UTF-8, дали сте на UTF-16, дали сте на CP1251, дали сте на Latin, на Edicvossi. В зависимост от това какъв тип чаракта ви очаква апликейшън, нали, вие реално можете да го съркъмветнете, като просто сетнете друг тип локали, които реално ще бъдат резолвани за всичките системни функции, но за вас самите, вие ще работите с стандартната верификация на ASCII и може да пропуснете някой чаракта. И т.е. ако не сте направили whitelist, а сте направили blacklist при верификацията, това, което се случи, че blacklist няма да мача съответното нещо и продължавате нататък. Ако сте направили whitelist, обаче, ако не мачнете, трябва да фърлите някаква грешка. И това се очаква да се случи. Така. Можете, другото интересно нещо на variable solder е, че можете директно да кажете, че не искате environment да се verify, да направите само get, post и cookies да се evaluate. Друго интересно нещо, пак само за PHP е, че PHP, защото иска да улесни програмистите максимално, решават да направят нещо, което магически да им реши всички проблеми с валидациите, и това се наричат ни функции Magic Quotes. Тия Magic Quotes са много тъп функции. Идеята им е, ако ви имаме един определени чарактери, примерно бактикове, точка и запетая, нул чарактери, ние да ги ескейпнем, като как ги ескейпваме, ставаме една обратна наклонна черта. И съответно, ако имаме и обратна наклонна черта, и пред нея още една. И така, съответно имате две функции. Едната ги слага тия стойности, а пък другата ги маха. И всичко би трябвало да се реши с това. И хората казват, ама аз имам Magic Quotes. Какво би станало, ако вие сте достатъчно умни и направите, вие да имате вече два бактика, и когато сложите, две наклонени, и когато сложите Magic Quotes да сложи още една наклонена отпред, което се случи, ще получите една наклонена останала на ескейпната. Разбирате ли? И това нещо се получава много пъти през годините. Съответно, по едно време просто почнаха да го дизрегардват това като механизъм за секюрване на импута. И по принцип не би следвало да го използват. Най-често това нещо се използва, когато се използва SQL. Т.е. Magic Quotes се използват най-често, когато се използва SQL и когато се използва Shell. За Shell са мъничко и имам го извадено в PHP, като съм си го писал това нещо. Също трябва да правите огромна разлика между единичните и двойните кавички в повечето скриптови езици. Примерно, в някои скриптови езици в двойните кавички може да се интерполира променлива. Примерно, това е Perl такъв език, PHP е такъв език. Обаче Python от друга страна, в двойните кавички, разлика между двойни и единични кавички за Python няма, т.е. вътре не може да интерполирате нищо. Това е много, трябва да ги знаете тия неща, за да знаете дали може да сложите променлива вътре, дали не може да сложите променлива вътре. Освен това трябва да го знаете от гледна точка на това, че като сте сложили долъче вътре в един стринг, трябва да знаете, че като това е долъче в двойни кавички, следващото нещо след него може да бъде именно променлива, което се очаква да е там. И когато вие, това го казвам, защото едва ли ще пишете само ваш код, най-вероятно ще наследите някакъв код и когато го наследявате, такива неща много бързо се пропускат и не се усеща човек, че е направил грешка. Освен ако ползвате добър текстов редактор, който да го хайлайт на това по един или друг начин. Така. Трябва да правите разлика между единични кавички и бактикчета. Бактикчетата на повечето програмни езици, изключава JavaScript, са execution на shell команда. Какво означава това нещо? Ами, каквото сложите вътре е shell команда, която се изпълнява на вашия сървър. Съответно, това е проблем, но гледна точка на това, че каквото има вътре, се екзекютва. Обаче, най-вече проблем, защото в зависимост от текстовия редактор, на който го гледате съответното нещо, тези кавички и бактикчетата може да изглеждат като едно и също нещо. Което е много неприятно. Аз затова дискреджвам използването на бактикчетата, независимо, че примерно това е стандартен начин за екзекюшън на команди в Shell, не на Bash, на CSH. Има и друг начин и препоръчвам на повечето хора да не ползват бактикчета изобщо.
Разликата между систем и бактикчетата, ами бактикчетата взимат сатадаалта от командата, която се е изпълнила и ви го връщат. Докато система не ви взима сатадаалта, ви връща exit кода на командата, която сте изпълнили, като връща последния exit код. Ако имате 5 команди на ядение една след друга, ви връща exit кода на последната команда. И сега тук пак има диферена разлика в различните скриптови езици. Примерно на Perl това нещо трябва да го shift left-ните left shift 7 ли беше, 8 май трябваше да се бутне, за да вземете реалния exit код, защото той е 8 битов, от 0 до 255 и тя ще го шифнете наляво, за да вземете реалната стойност, иначе излизаше някакво число, дето е супер неясно и невалидно. Така, сега да разгледаме вече PHP-то. Оп, не е тук. Така, започваме с конфигурация на самия на език, защото има доста неща тук. Първото нещо е build issue-та. Значи всеки, който някога е билдвал PHP от source, трябва да се усети какви проблеми има с самия билд. Това са при линкването на библиотеките, може да се линкне грешна библиотека. Това говоря, връщам ви на си лекциите, където ви казах, че ако не сме направили правилните неща, реално всичките библиотеки се резолват динамично от линкера, когато се стартира съответния интерпретатор и съответно неща като LD Library Path, Environment променливи, дефинират къде ще ни се намират библиотеките, които ние ще зареждаме за външни библиотеки, като например OpenSSL и разни други такива неща. Следващото нещо с билда са начина по който го билдвате, т.е. Вие, когато билдвате PHP, може да кажете дали това ще бъде билдното като PHP, като Apache модул, като FastCGI, FPM интерпретатор, като MicroWSGI и така нататък за различните сървъри. И най-честият проблем е, когато вие билднете PHP-то non-threaded, а пък го пускате към web сървър, който е threaded. Или обратното, когато пуснете non-threaded сървър с threaded PHP. Това са issue-та, които представляват проблеми. Следващото нещо с билд-issue-тата е дали вие ще инкурнете функционалности на PHP за работа с субпроцеси. Разбирайте, неща като fork могат изобщо да не съществуват вътре в PHP-то ви, ако не сте сложили правилните конфигурирани опции. Така, при самата конфигурация на PHP-то, трябва да имате преди, че то работи с различни PHP-инита. Той има един PHP-ни файл, който му е дефолтния PHP-ни файл. Нека това го разгледаме на една отделна конзолка. Така. Ето това е стандартен PHP, не знам коя е версия там. То си има някакво PHP-ни, което търси в случая в ETC, заредения конфигурационна файл е ETC-PHP-ни. Обаче има една директория, която се казва scandir опция в конфигурето, в която директория вие може да си слагате допълнителни файлчета, PHP-ни файлчета, които ще бъдат пацнати допълнително след като бъде прочетен този. Важното нещо за уточнение тук е, че когато се прочете някой от тия файлове, то оверрайтва каквото има в първия конфигурационен файл. Това най-често се използва, за да може допълнителните динамични модули да си слагат техни отделни файлчета, ето къде така. Друго важно нещо е, че за някои опции, ако сложите една от тези опции, една единствена от тези опции, за цялата секция от опциите в PHP, оверрайдвате всичките до дефолт, с изключение на тая, която вие сте сетнали. И под секция, разбирайте, ето това е секцията за BCMath модула или секцията за BZ2 модула и така нататък. Ако вие сетнете дори само една от тези опции, тук е така в PHP-нито, реално в допълнителното PHP-ни в Scandir, реално за цялата секция опциите вече са ресетнати на дефалтните и дори да сте имали някакви опции за тая секция в дефалтното PHP-ни, в ETC-PHP-ни, сега вече са оверрайтнати до дефалтните, въпреки че само една от тези опции сте сложили в PHP-ни файл в Scandir, което си е бая проблем. След това трябва да разберете, че има additional ini files.
Additional mini files, които се зареждат, това са файловете, които са заредени от тази директорика. И след това имате още паци. Тук в PHP-нито не се вижда. Ето къде така някъде го имам разписано. Така, къде беше? А, така, да, ето ги тук как се хендълват ини файловете на PHP. Безумна работа. Значи, след това в текущата директория PHP проверява дали имате PHP ини файл, който се казва така. SAPI Mono Main е CGI 3 FCGI, FPM, MicroDAML HGI, LHTTPD и така нататък, различните модули, които могат да бъдат. Тоест, ако това е FPM и тук имаме файл, който се казва php-fpm.ini в текущата директория, то ще го прочете. Така, след това имате в зависимост от билда ви, но много често в инсталационната директория в bin, след това в инсталационната директория в lib под инсталационна директория, разбирате, ако вие сте му казали, че искате в user local да се инсталира PHP-то, то търси в user local bin PHP, след това в user local lib PHP, търси още PHP ini файл. В текущата директория след това търси PHP ini файл и след това още веднъж обхожда и тия. След това се зареждат скандира, от скандира, т.е. TTC PHP Deep преди малко, както видяхме на моето PHP, както се стъпнато. След това в всички директории разглеждаме дали има PHP ини и в виртуалния хост може да дефинираме също PHP ини за това. И последното е user.php ини, което е username.php ини. Ако не се объркахте до момента, да ви обясня. PHP има 7 минимум, колко бяха? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 са тук възможни начини за зареждане на ини файл. Последния зареден оверрайтва всичко. Така, единственото нещо, което трябва да знаете е, че след скандира тези не могат да оверрайдват глобални променливи, могат да оверрайдват само локал променливи. Тоест, с скандира вие може да кажете, абе, не искам да може да си слагаш повече от по-голям memory limit от колко съм сложил аз, или по-голям execution time на PHP-то от колко съм сложил аз. По този начин с тия PHP-нита в скандира, вие може да гарантирате да сложите един лимит на какво може да се променя. Но от интересните неща е, че някои хора решават в собствени PHP-нита и тук е така, да се заредят, да се сменят една опция, която е Extension Dir. Тази опция е много важна, за да може PHP да зареди различни модули, екстеншени, както се наричат на PHP. И под модули, разбирайте, това може да бъде OpenSSL модула, Curl модула, може да бъде Encrypt модул, може да бъде BCMAF, BZ2 и така нататък. Всичките отделни модулчета. Ако това нещо го направи, каквото сте заредили до тук, заредили от тук нататък, каквото се дефинира в PHP-нита като екстеншени, ще бъдат зареждани от новата директория. Ако сте дефинирали екстеншен дира и тук е така, реално забранявате на юзера да може да пипа екстеншен дира. Обаче това, което се случва е, че в повечето случаи в скан дира няма сетнати всичките опции. И какво се оказва, реално атакуващия с едно PHP ини може да пренастрои езика, така че да зарежда неговите неща, вместо вашите неща, които ви очакват. И тогава PHP ини като такъв просто checked-up файл се оказва security concern много голям за вашата машина. Така, това е за PHP инито в началото. Сега връщаме се нагоре. Днеска няма много да свършим всичко за PHP, за съжаление. След това, ако до тук вече ви се е изяснило как се случват нещата, след това трябва да разберете, че зависимост от това дали сте с Apache или Application Server за ръване на PHP, вие допълнително позволявате на програмиста в самия PHP код той да дефинира различни PHP ини стойности. И това нещо се случва с различните варианти. Примерно в Apache можете да слагате value и flag за PHP, да му ги експортвате на него и съответно да сетвате различни стойности от PHP нито директно във вашия код. И ако тия тук не са достатъчно неприятни, след това имате функциите iniset, с които допълнително
Освен към конфигурацията на Apache, после в самия код имате възможност да кажете на програмиста да си каже: мен не ме интересува примерно какъв е логин формата на PHP, който примерно може да бъде error log-а да е EO, т.е. да хваща всички грешки. Ами мога да си го сменя да е non, съответно да не принтим нищо, когато има грешка. Някакви такива неща може да се сетва. Тоест програмиста може да си ги сетва и тук имате insert, alter и restore като функции. След това имате самото зареждане на различните модули на PHP, динамичното зареждане и изисква е тая оптика extension view. И сега, следващото нещо е как хендълваме грешките в PHP. Пак говоря, това е само конфигурация на PHP. Тук още не сте почнали да пишете PHP и то вече е vulnerable. Само това ви казваме. Не сте почнали да пишете на езика и то вече е щупено. Error handling, имате error reporting променивата, с която казвате какъв да бъде error level на reporting-а. Обаче това, което имате допълнително, е възможност да апенднете или препенднете към текущия error string информация. Това, което може да се случи обаче, атакуващия да ви прецака, като просто прави initSet на error append string или error prepend string и реално да форджне грешка за вас. Нали, то може да тригърне грешка, която да е string 1. Обаче да я направи да изглежда като съвсем друга грешка, като преди тази грешка напише еди какво си. Нещо, което е copy-paste от друга грешка. И вие да се объркате и достатъчно да ви бъде мислидинг за вас тази грешка. Това е великият гений на PHP, да може да направите такива неща от гледна точка на атакуващия. Ви дава, развързва ви ръцете да правите магии в логинга. Повечето машини, когато ги експлойтнеш, трябва да отидеш и да си изтриеш логовете. Когато експлойтваш PHP, е толкова готино, че ти можеш да модифицираш лога, който се генерира от PHP, без да имаш достъп до файла. Това е супер готиното нещо. Append и prepend string. Следващото нещо интересно е expose PHP. Когато тригърнете някаква грешка, може да кажете на PHP интерпретатора: дъмпни ми PHP код заедно с грешката. Използването на PHP кода е точно това. Ако вие сте го сложили на on, което by default е off вече от няколко години, но ако го сложите на on, реално ще видите целият код заедно с пароли, юзери и така нататък, всичко, което има вътре в този код. Точно поради тази причина, когато си дизайнвате софтуера на PHP, е задължително трябва конфигурационните файлове да бъдат в директории, които не са публично достъпни, т.е. веб сървъра ви не може да ги сервизира тия файлове, защото не ги вижда. Вашия апликейшън може да отиде по-назад, по-надолу в директориите и да ги вземе, но веб сървъра ви не може да ги види директно. Това е много важно. След това trackers, тук ще ви излъжа, извинете. След това може да кажете нещо интересно, може да кажете, че не искате да логвате грешките. Вие може да сте сложили error handling или какво си, но вие може да кажете: аз не искам да се логват тия грешки, искам само да могат да се показват. Тоест да ги виждате в браузъра, обаче те да не се логват. Разбирате ли? Това е много красиво нещо, пак отново атакуващия има контрол върху това как ще ви се записват нещата върху логинга ви. Безумно голямо. И после хората оправят GDPR, нали? То някакво атакуващия може да си пипа какво си иска, да? Кой подяте ще направиш такова? Е PHP. Не е прикоши. Кой няма да е системният администратор. Тук казваме, че PHP програмиста може да пипа тия опции. Тоест системният администратор може да е бил така добър да е сложил това нещо: да, искам да логвам грешките. И да каже в кой файл иска да ги логвам. Много добре. Обаче програмиста може да направи initSet log error 0, ето там. А така, сега ти си ще кажеш, а кой програмист би го направил? Той няма да е програмист, той ще е атакуващия, който ще направи log error с 0. А сега ми кажи на какво правим. Така, ето в една такава ситуация има едни допълнителни пачове за PHP интерпретатора. PHP Hardening се намира, потърсете за PHP Hardening, ако ви трябва, и си прекомпилирате PHP-то, така че и тия неща да не могат да пипат тук на един от програмиста. Като го компилирате това нещо, го пуснете на Shared Hosting Environment като нашия, и на сървъра, на който го пуснем, веднага да получаваме едно 200-300 тикета, защото има софтуер, дето го пипа това нещо. И след това автоматично махаме това и се връщаме на ситуацията, оправяйте се.
И докато живеем в ситуация, в която програмистите пипат неща, които не трябва да пипат, се получава да има insecure software. Трябва да ме разбирате, когато вие пишете, трябва да направите така, че да не могат тия неща да се тъпват, да не може да ги пипате вие, да си отрежете краката в случая, за да не може да пипате тия неща, ама се от така режете и краката на атакуващите, да не могат да ги пипат за вас и най-малко, поне ще имате някакъв лок, а не накрая се случи, ами хакнаха инсайта, ама ние нищо не знаем, защото лок е разнула. Така, това е хендинга. PHP е невероятен в това отношение. Продължаваме с гения на програмистите тук. Имаме... можете в fopen, това е стандартната функция за отваряне на файл в PHP, можете да сложите URL. И това вече се нарича URL fopen. Обаче имате настройка в PHP, с която може да кажете дали в fopen позволявате да има URL или не. Сега дефинираме какво означава тази настройка. До PHP 5.6 това е allowed by default, от тази нататък не е allowed, или може би 5.5, сега ще ви изложа малко, но и до някоя версия 5 това е allowed by default и вие трябва изрично да го забраните, по-нататък е забранено и вие трябва изрично да го разрешите. Много хора обаче го разрешават, поради простата причина, че прекалено много софтуер работи като директно слага, вместо да правят curl. Ето това е пак улеснение, което води до security проблем. Вместо програмиста да разбере как се прави реално web request коректен по HTTPS и така нататък, с валидация на сертификат и всичко към ремонт мястото, програмиста просто слага един URL и тук е така, знае, че точно се отвори файла, ще се зареди и този файл ще може да прочетем контента на този файл. Красиво решение, ама толкова дупки има там, че няма да ви говоря. Като първата дупка, която трябва да обсъдим е в fopen с това променлива и тази променлива не се валидира откъде. След мъничко ще ви го покажа, имам го сега сложено лайв, за да видим как работи това. Сега следващото нещо е, освен fopen, за да е по-лесно на атакуващия, include директивата в PHP. Колко хора тук са писали някой на PHP? Прекрасно, всички са писали, значи всичко е 6. Значи include ви, в PHP имаме require, requirements, include. За инклюдване на външни файлове, извинявайте, и use, когато използваме object-oriented. Така, съответно, на тези можем да им подаваме път до файл, който да се отваря. Трябва да имате предвид обаче, че require-lands и include позволяват URL include. Какво означава това? Вие може да дадете директно някакъв URL и вашия код да инклюдне кода от този URL в това нещо. Прекрасно е това нещо, защото това, което се случва, атакуващия какво прави, обикновено имате include и в кавички имате променливата lang на functions.php или language.php и така нататък, за да си вземете, обикновено това се ползва, за да си вземете локализацията на вашия сайт, на английски, на български, на какъвто е там език. И какво се получава? Тая lang, ако не е добре валидирана, аз мога да се сложа в URL-а един линк и този линк в този URL, който аз сложа, да има файл, който се казва lang.php и просто да направя така, че да сложа този URL във вашия include, не да го подам и вашия сайт ще зареди от моя сайт, PHP-то, където е lang.php, а не от вашия си сайт. Безумна ситуация, но абсолютно валиден казус за последните 10 години. Сигурно има над 150 експлойта, за които се сещам, които правят точно такъв remote URL inclusion на PHP код. Това е най-малкото нещо. Сигурно са много повече, аз за поне 100-150 се сещам, които сме виждали при нас. Така, след това, за да ви е още по-готово PHP-то, ви дава възможност, ако все още може да пипате PHP-нито, без да пипате PHP кола, да кажем, че ви е така секюрната инфраструктурата, че PHP кола не може да го пипате, обаче може да пипате PHP-нито в директорията, където ви е PHP кола. PHP-нито ви дава възможност да апенднете файл, т.е. да се екзекютне PHP файл, след като се екзекютне целият фреймворк, или да се екзекютнете PHP файл, преди да се екзекютне абсолютно целият фреймворк. Т.е. да си инкулдате вашия си код, както си го искате. Така, значи URL include контролира дали в include и require може да слагате URL, а URL fopen контролира дали в fopen може да слагате URL. По принцип се казва, че двата fopen и include тя забраняват URL,
Това би било много яко, ако навсякъде беше така, но не е така. Съответно, вие трябва да знаете тия промени ви, да проверявате техните стойности винаги, когато си деплоите софтуера, да гарантирате, да иншурвате, че те са това, което ви очакват, когато ви се стартира вашия софтуер. За да сте сигурни, най-често това, което правят по-добрите хора, е правят едно PHP скрипче, което отива, отваря, екзекютва се на сървъра и проверява тия стойности такива ли са. И ако някоя от стойностите не е спрямо това, което вие си имате във вашия конфиг, директно ви пишете, праща ви мейл или там еди какво си, както сте решили да се модифицирате, за да знаете, че има някакъв проблем. Друг казус, който трябва да имате предвид, е апгрейда на PHP интерпретатора. Това много често се случва от пакетч менеджмента на, на вашата дистрибуция и това, което се случва, че може да се случи така да се оверрайтне някоя стойност или да се появи нов ини файл, който не е съществувал до момента и той да оверрайтне някоя тези стойности. Така, Docker root-а, безумно нещо, значи за security-то на PHP ще си говорим още доста, това само за конфигурация на PHP. Docker root-а казва, че PHP би трябвало да може да отваря файлове, които се намират само в тази директория и навътре. Проблема е, че не всички хора, които са писали PHP, модули за PHP, знаят за тази промена. Съответно, се оказва, че много функции може просто да не вземат предвид тази промена и да отворят файл, който не се намира в този Docker root. Тази промена би трябвало да казва, че отваря файлове само, които са в тази директория навътре. Което е валидно за require, include, require, once, за повечето неща, ама за външните модули не е валидно. Тоест всичко, което не е core PHP, не знае за него. Така, user did е, ако имате подаден user в environment, това се използва от mod user did на Apache, за хората, които са запознати, за хората, които не са запознати. Сигурен съм, че сте виждали някакви сайтове, където е example.com на корена tilde, примерно пешо, на кола на index.html. Тази тилда казва, че този стринг, който следва след нея до първия слеш, това е username. Тоя username трябва да съществува на машината. Тоя username се предава на PHP-то и PHP-то билдва следния път. UserDira, home-а на потребителя, т.е. обикновено това е home пешо и след това в пешо трябва да имате друга директория, която е името, което е дефинирано от UserDir. В повечето случаи стандартното име на тази директория се казва public.html. Съответно, когато вие имате tilde pesho, реално четете файл в home pesho public.html. Ако искате да смените името на тази последната директория public.html, в userd тук смените името на директорията. След това може да смените името на user файл, онзи user ini. Може да го смените да се казва пешо, може да го кръстите хиксини. И този файл ще бъде търсен в текущата директория на потребителя. След това е нещо, което е най-безумният restriction, който съм виждал в PHP. Значи, introduce-ват в 4 някоя си версия OpenBaseDir. Като OpenBaseDir е PHP ни опция в CodePHP-то и всички функции в CodePHP-то знаят, че ако файл, който не се намира в тази директория, се опитваме да отваряме, трябва да върнат грешка и да се прекрати екзекушена на PHP-то. Обаче, пак казвам, това работи за кора, ама всичките уния хиляди модули, деца написани за PHP, като отидете на pekala.php.net, се оказва, че повечето тях дори не знаят, че има такава опция OpenBaseDir и съответно можете да си отворите, който си искате файл. OpenBaseDir не е толкова болт. Include path. PHP, освен лодването на C модули, на екстеншън модули за PHP, може да ви зарежда и pair модули. Pair модулите са PHP код. Не, вече това не е C код, това е PHP код, който вие инклудвате. Обикновено това са неща като библиотеки за пасване на XML, библиотеки за отваряне на Network Socket, всякакви такива на стандартни неща, които очаквате да имате в програмните езици, които са имплементирани изцяло на PHP, не на C към системните библиотеки, а просто с каквито системни функции имате, написано това нещо на PHP. Съответно, имате include path. Този include path е, ако в него имате точка директорията, това означава, че ще зарежете файлове от текущата директория. Можете обаче, ако се намирате на shared hosting машина, когато кажа shared hosting машина, визирайте машина, която има повече от един сайт.
Това, тогава се оказва, че някой може от единия сайт да сложи include path с директория на другия сайт и да инклудне така файлове, които се намират на другия сайт. Другото нещо е upload temporary директорията. Повечето места, където се логнете по shared hosting сервери, тук вече визирам наистина shared hosting доставчици, без значение в коя държава отидете. Тази директория, в която се качват файловете веднага, когато ви ги подава веб сервера, преди да ви ги прочете PHP-то, се казва, се дефинира от upload temporary dir променивата и това на 99% от хостовете slash tmp в тази директория. Изключително малко са хостовете, да не кажа, че може би са 10-20 за целия свят, които дават на всеки един юзър отделна temporary директория. Много малко са тия. След това имате малко лимити, които може да сложите на PHP-то. Maximum Execution Time. Т.е. тук какво е важно? От момента в който се стартира PHP интерпретатора, до момента в който той трябва да приключи екзекюшен на вашия PHP скрипт, това е Maximum Execution Time на вашия скрипт. Ако вашия скрипт чака за отговор от мрежата, ако вашия скрипт чака за да се запише нещо на диска, ако вашия скрипт чака да вземе нещо от базата данни супер много време, този execution time ще бъде ричнат и вашия скрипт ще умре. Защо това ви притеснява? Ами защото ако атакуващия поред някаква причина успее да направи примерно така, че да прекъсне екзекюшена ви преди вие да може да логнете, т.е. представете следното нещо, аз успявам да експлойтна част от вашия сайт. И искам да гарантирам, че моят експлойт няма да бъде логнат в лога ви. Това, което ще направя е да накарам този скрипт да продължи да работи още известно време. И след това, това, което вие ще видите в лога е, че PHP-то е хитнало max execution time и е било убито. Обаче няма да разберете, че нещо друго се е случило. Разбирате? Тоест, тук Max Execution Time атакуващия ще го използва срещу вас. Не, вие го използвате, за да може да се тъпнете лимит, с който да кажете, окей, няма да се претваря машината, не искам да има възможност да се претваря машината. А пък атакуващия ще го използва срещу вас, като ви казва, аз ще го използвам, за да може да не логне това, което аз съм направил. Така, memory limit-а, споменах ви за него. Според мен под 256 трудно ще паднете. Postmax size, тези промени тук са за колко максимум дейта може да предадете към PHP-то. Виждал съм дни такива неща, където Postmax size е 4 гигабайта. Сега замислете се много внимателно колко време вие прехвърляте 4 гигабайта от вашия компютър на някъде. Или да го погледнете така, за колко време сваляте торент, дето е 4 гигабайта. Трябва предвидите, че торентите свалят с multiple connection към вас, а не един connection към вас. И сега това, ако се е сваляло от 50 човека и вие сте го сваляли тия 4 гигабайта, сте ги сваляли примерно 15 минути, това нещо може би ще ви бъде към час да го свали, да го ползвате към ние сърва. Което означава, че в този един час, тъй като това е валидна стойност от 4 гигабайта, този connection ще се върви и ще бъде заедно от следващата машина. И изведнъж вие може да изведете всичките connection на веб сервера, като просто аплодвате някакви файлове. И тук, за да сме ясни, аплода на вас може да ви коства 0, ако правите specially crafted пакети, когато ги изпращате нататък. Тоест, като bandwidth, на вас може да ви е много малък слава аплод. Да, това можем да посещаме, че можем да сложим малък bandwidth, но мисля и файл да е малък, както да. Да, ти можеш и бавничко да го предаваш, така е. Това е другото, обаче тази атака с бавното предаване на файла се нарича slow loris. Има фикс за нея директно в веб серверите, т.е. това не е проблем, не. Това се вижда, те са бавно отварящи се connection, седят си. Това нещо се хваща на друго място, има модули за detection на това. Аз съм писал два за Apache специално, които сме публикували онлайн. За Nginx има стандартни настройки, които може да сложиш, т.е. даже не ти трябва външен модул. И отделно има още един модул, който е за slow loris protection, който е за такъв тип DOS на веб сервера. Така че това го хваща с предискриптовия език обикновено. Обаче, когато вече стигнеш до аплода, няма като предаваш данните за много дълъг аплод, там обикновено точно за да може да работи този аплод, тия стойности си ги туннал, за да може 4 гигабайта да се предават. И тогава много трябва да внимаваш с connection handling, колко connection може да хендълнеш тази насок. Фиксът там е изцяло в веб сервера, в настройката как ще настроиш тоя локейшн и
Ако приемем, че апълнане съртено тъпва от PHP, това, което ти трябва да направиш е за от PHP да имаш различни стойности на таймаутите и да имаш отделно колко connection максимум може да направиш само за от PHP и да лимитираш там допълнително, за да си сигурен, че няма да хитнеш някакъв лимит на сървър. Така, това ни е за upload max. Size-а... Така. Сега отиваме на следващите глобални неща. За variable solder вече ви говорих. Искате ли, независимо дали имате, дали request-а ви е get или post, искате да си взимате параметрите, да ви се популейтат и в get и в post. Това обикновено се случва, когато програмистите от другата страна не знаят ни как да се взимат, не знаят дали request-а е get или post, буквално не разбират каква е разликата между двете. И за да им е по-лесно, им се популейтват и двете. Ако имате get параметри, те стават и post параметри и ги виждате в глобалните масиви долна get и долна get беше и долна post в PHP. Register globals ви казах. След това е safe mode. Safe mode на PHP-то е също друга безумица. Когато го включите, много от функциите на PHP са disabled и други просто не може да им подавате параметри. И съответно много бързо се прецаква голяма част от функционалността на PHP. Можете да работите в safe mode, не казвам, че не можете да работите, обаче казвам, че повечето PHP софтуер, с който ще се сблъскате, не може да работи в safe mode. Когато сте в safe mode, реално може да сетнете execution dir, include dir, allowed environment variables, кои environment промени не могат да бъдат пипани от вашия софтуер. Тези неща, включвате се в мода и вече имате в коя директория може да екзекютвате скриптове. Само това може да ви инкулдира, т.е. инкулдира не може да се хипа повече надолу. Само това са environment domain-ите, които може да прочетете и така нататък. SQL Safe Model от друга страна. Някои хора казват, че това е решение за SQL Injection. Напротив, не е. Идеята е просто да ползвате. Това ви гарантира, че ще ползвате SQL Safe функции, когато викате SQL-а. Това не означава, че ще ви направи валидация на импута. Тоест, ако в кода ви реално не е имало нещо, което е SQL Safe функция, пак може да имате SQL Injection. Така, CC-те. PHP-то ви позволява, първо всички наясно ли сме какво е сесия. Има ли някой, който не е наясно? Добре, значи сесиите, PHP-то ви позволява, в зависимост от това какъв session safe handler сте сложили, да си дефинирате, да изпазвате сесиите в различно място. Стандартният session safe handler е файлове. Файловете къде се пишат, ами в session safe path, който by default е следващата му път директорията. Сесиите са нормални текстови файлчета, сериализиран с serialized PHP input. Т.е. вътре в този текстов файл имате масивче, което е сериализирано с PHP serialized функцията и после когато прочитате този файл се използва unserialized функцията на PHP, за да се възстановят, за да се възстанови този масив. Този масив е долна session в PHP се казва, долна че долна session. И всичките столовости за текущата ви сесия се намират там. Сега, Safe Handler, ще се върне на това нещо. Ако си инсталирате, примерно, Memcache Model, Redis Model, Memcache, The Model, можете вие да използвате стандартно, това са вече, това са пекала модули, т.е. това са C модули, написани на C модули, с които вие може да оверайтнете, само като сложите в Safe Handler, може да оверайтнете къде се записват сесиите. Така, ако ние можем да контролираме PHP-нито на този сайт, с Safe Handler-а може да дефинираме, че искаме сесиите да бъдат записани в нашия публичен Memcache, който се намира на IP адрес 12.12.12.12 под 1.1.2.1.1. И изведнъж ние да заемаме абсолютно всички сесии на този файл. Сега трябва да ме разберете, че това ако може да го пипнем, т.е. PHP-нито ако може да го пипаме на един сайт, трябва да приемем, че този сайт е old-ът, че някой вече го е хакнал. Толкова зле, ако има някой контрол в PHP. Надявам се с тези всички опции вече сте разбрали вие колко зле е положението, ако може някой да пипа този файл. Така.
До тук вече с тези неща продължаваме надолу. Защо се повтарят тези неща? Синтакс така. Продължаваме надолу с синтакс issues. Самия синтаксис на PHP ви позволява да може да направите неща, като например if без скобички, без фигурни скоби, if с фигурни скоби. Което е проблем от гледна точка на това, че ако не слагате фигурните скоби и комбинирате нефигурни и фигурни скоби, което е валиден казус и за JavaScript, и за доста от другите скриптови езици, и за Perl, може да се получи така, че вие не можете да разберете дали това, това, което четете, е коректен PHP логически. Какво имам предвид? Логически бък е да имате индентнати две функции малко навътре и отгоре един if, който ви е до началото и този if няма фигурна скоба. Защо? Защото може да си помислите, докато четете кода, да асюмнете, без да, въпреки че не виждате да има затваряща фигурна скоба под тия две функции, да решите, че тия две функции се изпълняват само когато if-а се изпълни, а реално ще бъде само първата. Разбирайте, това е малко като go to fail бъга, който ви показах там на OpenSSL. Същото нещо, но това е syntax bug. Тоест, тъй като PHP ви го позволява да го правите това нещо, както казах и други програмни езици, трябва много да внимавате и аз лично препоръчвам, винаги когато пишете, да пишете с фигурни скоби, за да си гарантирате, че винаги ще виждате кода как изглежда. В началото, за един ред само да ви една функция, ще си кажете, ама за какво ми е? Когато решите да добавите още една функция, на която трябва да се изпълнява в този if, може да вземете и да забравите фигурните скоби и оттам идва този проблем. И като искате да го направите, да сте сигурни, по-обрено не сложете сега фигурните скоби и си решете проблема и не го мислете за по-нататък. Също за синтаксиса, тъй като нямате някакъв не строго дефинирана синтаксиса как точно трябва да изглежда. Това, което може да се получи е не да сложите едно ивче без фигурни скоби, друго ивче с фигурни скоби. Може да направите цикъл без фигурни скоби, цикъл с фигурни скоби. Препоръчвам ви просто да си изберете един кодинг стайл и да ползвате този кодинг стайл навсякъде из вашите файлове. Ако работите с чуж код, вижте техния кодинг стайл и спазвайте техния кодинг стайл навсякъде, а не мешете кодинг стайлове. Това нещо решава логически бъгове много. Това наистина е, това е единствения фикс, който аз знам, който работи. Ако не го ползвате това нещо, вероятността да настъпите мутика така логическа, много голяма. Така, code injection, казах ви за include, require once, use е нещо, което така в по-новите, от 7 нататък PHP-та се случва. User има абсолютно същите пропъртите като include и require once, само че за object-oriented, с изключение на факта, че не може да прави URL include. Тоест, user се влияе от environment променливата за пътя и include path. Тези две неща, от тях се влияе. Най-вече include path, даже да, от environment променливата path не се влияе, от include path се влияе на настройката на PHP-то, за да проверява откъде трябва да ви се, include-ват класовете. Ако там някой override-не преди текущата ви директория някаква друга сложи, реално може да зареждате неговите класове преди ваша. Кофтито е, че като се намери първия, се include-ва и се спира. И не ви трябва да продължите нататък и да го override-нете това. Следващото нещо е code evaluation. Първо имате eval. Eval на PHP е да... Ако имате някакъв текст, който е текст, и искате това нещо да го превърнете в PHP код, eval е функцията, на която подавате този текст и имате вече PHP код, т.е. evaluate се това нещо като PHP код. Другото важно нещо, което трябва да имате предвид е, че eval ви дава възможност за exception handling, когато знаете, че този код може да изгърми, а пък не сте сигурни, искате да хендълнете ексепшена, това ви помага. Проблемът е, че не абсолютно всичко може да се хендълне като ексепшен в PHP. И другия проблем е, че някои ексепшени не хвърлят, не са фатални. Тоест, то може да фейлне този код, да хвърли ексепшен и PHP скрипта да продължи да работи. Така, това ми е вал. Exec е execution на някакъв shell,
на някаква шел команда, като резултата от тази команда се създава от тази команда, се сайма на вашата помене. Pass through или пайп беше, припомних си от лекцията и го забравя, съжалявам. Следващия път ще го кажа, ще го погледна. Бактикчетата са същото като exec, бактикчетата са същото като shell exec. Съответно, за едно и също нещо имате три функции. Три начина да го направите в PHP. Защо? Не знам. System ви изпълнява execution, не изпълнява ви скрипта и ви дава exit статуса. PoOpen и PoCoOpen ви дават пайпове към CTDIN, CTDAL, CTDRR на съответния процес. Разликата между PoOpen и PoCoOpen е, че PoCoOpen ви дава обект, който е този процес, и този обект има, може да го затваряте, килвате и така нататък, само с другите прок звезда функции. И, тоест, не можете просто е така да го отрепете. Важно нещо тук е Code Evaluation с Escape Shell Arguments и Escape Shell CMD функциите. Escape Shell Arguments е функция, която би трябвало всички аргументи, които имате, които ще подавате на дадена функция в Shell, т.е. за някой от третия годния ред, да ви ескейпне специални чарактери, които има вътре, и това да бъде Secure. Доколкото знам, и 4 години доказаха, че това не е много ефективно и трябва все пак да си направите вие валидация на юзер инпута, и Escape Shell Arguments не работи много добре в случая. Аз лично тия двете ги гледам като те са от капацитета на Magic Quotes. Направено е като на ушким да ви защита, ама не са сетили за всички варианти, и с два по-добре да не го ползваме и да си направим сигурна валидация на абсолютно всички чарактери, които можем да поемем. Тоест, whitelist на това, което ни трябва. След това, имате shell cmd. Трябва да имате преди, че това е върху цялата команда с всичките аргументи. Replace-ва, ето и escape-ва тези аргументи, като им слага един backslash отпред. За всеки един от тия чарактери. Това е цялото нещо, което правят. Не са някакви супер добри. И сега, тъй като остава много малко време, искам да ви покажа експлойт. Така. Ето е, тук е така. Имаме, ето е тези файлчета, в които имаме Code Evaluation проблем, File Inclusion проблем, функция, която ще функция с файл, Path Traversal проблем и Regular Expression Injection проблем. Само Regular Expression Injection проблема на работи на моето PHP, ама ще ви покажа. Ще разберете отгоре-долу как изглеждат нещата. Как се екзекютват тия неща? Ами слагате си тази директория на някакъв сервер с PHP и това, което правите е curl съответното нещо. Нека първо да видим какво имаме в тия файлове. File Inclusion PHP-то. File Inclusion PHP-то, единственото нещо, което прави, взима една променлива и я инициализира с параметър, който ние сме подали в гета, т.е. в URL-а на браузър. Не правим никаква валидация, след това, това, което правим е, инклюдваме от този път Functions PHP. Това е код, който може да намерите в популярни Web Application и PHP Web Application в момента. Така, съответно, PHP-F Functions PHP ни връща само Functions PHP, защото тук това е, ни връща Functions PHP, за да ни покаже този файл. Като направим PHP-F File Inclusion, така, забележете, той ни каза, че не може да намери в тая директория Functions PHP файл. Така, сега това, което ще направим, това е качено на първо сайт равно на http hydrazilian.net netsec2. Така, това е сайт. И това, което ще направим е curl сайт. Не, за да разберете какво правя, просто ще реквестна е това нещо. Curl е сайт на клона File Inclusion. Да, извинявам се, няма нужда от NetSec. Така.
Това ми казва functions.php, защото там, в същата директория, има functions.php файл. Така, сега за да мога да го експлойтна това нещо, това, което искам да направя, катвам в атак, какво имам като functions.php и тук вижте какво пише и хакнам на схема, всичко е 6. Окей, така, сега това, което ще направим е curl site, site, ето ни файл inclusion, така, и ще му сложим path равна на http така, само че за да какво направим? Секунда. Ще отворя едно така. Сайт равно HTTP hydrazilia.net.net.sec2. Така, сега curl.sight file inclusion php. Така, така работи правилно и след това на file inclusion php му създаваме path равна пак сайта наклонена на так сайт так. Добре, секунда. Така. А, да, казвам, че в тази директория нямаме functions.php. Как така нямаме? Так, имаме functions.php. Секунда, само да се е сечна. Имаме бе. Тоест curl site. Не, чакай, functions php. Така, това го чете като пич, като текстов файл. Не, то просто не е PHP файл. Дизебълнал съм го това. Добре ли? Сега, дизебълнал съм това. Това е прекрасно. Нека да направим следващата атака, която съм написал тук в това нещо. Cut, execute. Следващата атака е... Ето това нещо само му даваме. Забелязате ли? Давам му атак в текущия. При което реално променям пътя на текущия сървър. Забележете ми, първоначално не може да инклюдна ремоут нещичко си. Не, защото съм забранил URL в инклюда на PHP. Прав си, не, просто не се чета грешките. Така, обаче, ако на същия, сървър имам друг сайт, и изведнъж, бум, това нещо инклюдна файла от другия сайт. Така, следващото нещо, което трябва да направим е code evaluation. Нека да видим code evaluation. Code evaluation е подобно на горното, казваме, че текущата директория трябва, но и това вече сме си усетна е ние. И след това му казваме, трябва да си инклуднем и тоя файл и след това да вземем тоя параметър RG, който подаваме, да го асайним на променливата X и забележете, че правим вал на тоя код, без изобщо да правим никакъв, никаква валидация. Съответно, curl site code evaluation PHP ни казва functions PHP е заредено, защото го инклуднахме, хикс е празно нещо. Сега ако дадем това, което е подадено, е тук е така. Така. Сега аз нарочно ще го направя така. Сега ще видите една грешка. Така. Получавам синтакс грешка, обаче забележете, че то ми казва echo OK. Изпълнило е ехо ОК. Сега това, което трябва да направя тук е да го сложа в единични кавички, в
двойни кръчки ще го сложа, за да може точката и запетаята да отиде. Забележете грешката тук, очакваме точка и запетая. Така, току-що, забележете, че предния път имахме pure test с нищо отпред, тук имаме OK пред pure test. Що се получава това? Ами кода като го погледнем, преди това ехо ще се изпълни евалание тук е така. Разбирате ли? Съответно това може да бъде и exec. Процент 20 оставаме. LS процент 20 тире L. А да, трябваше с кобички да му сложа. Малко съм тъп. Тия скобички трябва да са URL кодната, в момента не се сещам какви са, но идеята е, че може да екзекютнем код си искаме на сървъра така по този начин. Така, трябва да отбележим, че всяка една от тия грешки прави error reporting-а, дава допълнителна информация къде се намира това файл, което е важно да го видим. Така, следващото нещо е regular expression, това нещо, а не path modification, го показахме, това е добре, regular expression. Първо re-injection, да погледнем този код. Този код е малко по-сложен. Какво правим? Проверяваме дали имаме сетната промена на username. Ако тя е сетната, то тогава сайваме на username, иначе му сайваме празен стринг. Имаме сетната парола, сайваме празен стринг. След това за new password всички тези неща, което много програмисти смятат, че е input validation. Реално това е просто да проверите дали имате string, но не е input validation по никакъв начин. След което казваме новата и право ще бъде тази. След това отваряме един файл, който се казва users, тя се намира в текущата директория. След което там използваме public replace функцията, с която мачваме username и password, така и така. И това, което правим е, взимаме в username в първите скобички, реално ги взимаме като първи параметър, вторите скобички ги взимаме на всички контент, който влезе в вторите скобички, го взимаме като втори параметър. След това слагаме първия параметър, двоеточие, сътърът lower, т.е. стринга, който ние сме подали като нова парола, само lowercase. След това го конкретираме с втория стринг и това го правим в users, текста, който сме взели от този файл users и изпечатваме на екрана контента на users. Файлът users представлява това нещо. Забележете, че това е pass 1. Не, всичките паролата има една и съща. Така, това, което правим е тук curl site. Аз това дали го нямам цялото написано? Да, имам го. Прекрасно. Хоп. Сайт само, че трябваше да копираме и това нещо тук. Така, слагам двойните кавички тук, за да може амперсанта да не бъде интерполиран от шела. И това, което се случва е новата парола, ето е този string system ls-l. Това при мен не се екзекютва. Забележете, че новата парола на Terminus user е празна. User-а съм го предал, тук е така Terminus. Паролата pass 1 съм е предал, не за какво съм предал, аз не знам. И след това в new password съм предал system ls-l. Тук за настройката на моето PHP това не се екзекютва, но реално това нещо би екзекютнало какъв. Това е evaluation на PHP кода, т.е. то не връща грешка. Това тук е evaluate system командата и казва, че няма да се изпълни system командата. Секунда само да пробвам нещо друго. Така. Когато сложих ехото, сега трябва да имате преди, че в контекста на public replace само определен тип функции могат да се изпълняват, което е специфика на PHP програмния език. Съответно, ехо функцията тук не мога да изпълня, обаче всяка функция, която не ретърнва нищо, аз мога да я изпълня. Примерно, тук дете ще е разкрия. Може би само да видя екзека дали ще мине. Не би трябвало и той да мине. Екзек. Така. Пак не минава, да. Тези функции, които не ретърват,
ще мина, можете да направите, да изпълните друга функция, която да ви крейтне файл, да ви модифицира файл. И това нещо се изпълнява в контекста на този PHP скрипт, който вие гледате и така, който е, да не съм, който не е много сложен. Сега проблема на това нещо, откъде идва, идва, че тук new password не е валидирано по никакъв начин. И за сега какво се получава, ние имаме сътърнат лола. Сътърнат лола, реално... ето проблема. Къде се бях логнал? Аз съм направил някаква глупост с примера. Как на минути секви... Да, го видим сега. Опитва се да е върнете System RSTL. Това е важното нещо. Тоест, имате някои функции, които е върнете каквото им подадете. И вие, ако не сте почистили в тия функции, предварително импута, реално може да направите всякакъв Cold Injection, Command Execution, не в случая System Error-STL ще бъде Command Execution. Може да бъде Cold Injection, като тук инкулдните някакъв PHP код и така нататък. Така че много трябва да се внимава с тия неща и последното нещо, което исках да покажа е... Path Traversal, само да го видя какво беше. Това няма как да го покажа, защото не съм го сетъпнал, сори. Идеята тук е, че това, което може да направите с този скрипт е, сетваме cookie template стоимостта на каквото ние си искаме. В инито сетваме тази стоеност и след това, това което се получава е, че някъде... Не, ако имаме, извинете, имаме един темплейт PHP, Bull PHP, това не е стоеността, която трябва да инкурдем, като инкурдаме от тази директория темплейтс и тук търсим Bull PHP. Обаче, ако в кукито, т.е. напълно, ако в... ако ни е сетнато да имаме тази променлива за кукито, казваме, че темплейт пътя ни, т.е. темплейт файла ни е тук, е файла, който ни е дефиниран в кукито. И по този начин, реално, може да апдейтнем кой файл. И как да контролираме това ми кукито се сторна в браузъра ни, и знаете, може да се сетнем каквото си искаме куки. В кърл специално може да го подадете като header template двоеточие еди кво си, и това ще ви е кукито, което ви изпращате на обратно. Set cookie, двоеточие, template, еди кво си. И последното нещо, което искам да покажа е PHP, което е много просто, много проста функция на PHP, която би трябвало да дефинира масив. Проблема с PHP е, че масивите в PHP не са масиви. Те са едновременно масиви и хешове. И вие бихте си казали, окей, моят масив е 0.1.2 трябва да покажа. Така, това е масива ми, който аз искам да покажа. Проблема на това нещо е, че тъй като това има си си хеш, и не е баш масив, това тук ще изпринти нещо, което ни очаквате. PHP-F ADD. Вместо да ви изпринти 0.1.2, защото нулевия аргумент е 0, първият аргумент е 1, вторият аргумент е 2, не, 0.1.2 трябва да ги изпише, той ги изписа 2.1.0. И ако му подадете, и ако промените това нещо в ADD.php, е тук е така, разкоментираме тази част, и сега наблягам на това, че тук имаме единични кавички. Забележете какво ще се получи, като го викнем отново този скрипт. Първо, тук имаме единични кавички. Второ, това число тук е дробно. Това, което ни се разпечатва е 0. И второ, това се разпечатва като първи елемент.
Нищо общо с масиви, нищо общо с хешове. Не, ако беше истински хеш, би трябвало всеки път, когато го екзекютнете това нещо, да ви се връща различна поредност на стойност. Обаче, тъй като не е истински хеш, а е леко подреден хеш, реално получавате нещата така, както сте ги написали, а не така, както е масива реално. И е доста поредно, особено когато очаквате някакви данни да бъдат на точно определено място и вие разчитате на поредността на данните, така както те са дефинирани. Проблема е, че можете да направите едно друго нещо. Масивите в PHP могат да се дефинират с магическата дума array отпред. Когато ги дефинирате по този начин, тогава се дефинира, че поредността е тази, която очаквате. До момента, в който не сложите първия стринг за key на масива. Тоест, тук е така, в момента, в който сложите един такъв, изведнъж поредността вече е така, как дефинирате стойностите една след друга в масива си. И тая некадърност, не, ето това вече бих питал, не, кой идиот пише такъв програмен език, ама познаваме очевидно доста хора, дето не само пишат, а много обичат този програмен език, така да пишат. Така, заради такива неща, после се чуете, що има security проблеми. Ами, как да ги запомниш всичките тези новости? Добре, ще продължим следващия път.